Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Може да ни слушате и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Първо вижте темите в предаването тази вечер. Служебният кабинет Главчев 2 се закле. Най-спешната му задача – да излъчи две кандидатури за еврокомисар до петък. Партиите вече започнаха да обявяват предложенията си, докато Брюксел заяви, че отсрочка за България няма да има. Темата коментираме с заместник директор на Европейския съвет за външна политика Весела Чернева. И още. Първа жалба до Комисията за защита от дискриминация след законовата поправка за забрана на ЛГБТ пропагандата в училищата. Гости – председателят на комисията доцент Ана Джумалиева и Гергана Станоева от Националния младежки форум. Само за няколко часа политическите партии излъчиха 4 кандидати за еврокомисар. До момента само от Възраждане и Продължаваме промяната Демократична България не са посочили своите представители, които да се включат в селекцията за български представител. Темата коментираме с Весела Чернева. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Очуди ли ви това, че само за ден ГЕРБ, БСП, ДПС на Делян Пеевски и Има такъв народ много бързо решиха кои ще са техните представители, като до сега, до последния момент, буквално 12 без една, нищо не беше ясно. Ами, писмото на Урсула фон дер Лайен всъщност е от 25 юли. Тоест, ние много отдавна знаем, че трябва да свършим тази работа. Този въпрос не е нов пред българските политици, пред българското правителство. Вярно е, че имаше отказ на предишното правителство на Главчев да отговори на този въпрос, но за политическите партии това не е нищо ново. Доколко е възможно България да има много кандидати, от които ще трябва да се избира? Сега стъпвам и на това, което фон дер Лайен каза, всяка страна да изпрати по един мъж и по една жена, за да спазваме и равенството на половете. Сега ние в България сме далеч от тая екстра, ми се струва към момента, но все пак. Напротив, в България изглежда, че ние имаме толкова много кандидати сега внезапно, че можем на всякакви изисквания да отговорим. Смятате ли, че ще изпратим двама кандидати, за да отговорим на това изискване? Значи, за мен ще бъде... Проблема според мен ще бъде преди това, как да стигнем до двама кандидати, и се надявам правителството да не предостави така широкия избор да го направи отново фон дер Лайен, защото тогава вече съвсем ще изглеждаме смешни. Тоест, българското правителство сега ще бъде изправено, вероятно, пред група от 6 или може би дори 7 кандидати, ако всички политически партии и двете крила в ДПС също излъчат. Тогава можем да се окажем наистина с 7 кандидати. И в крайна сметка, тъй като изглежда, че няма да има време да се вземе решение от парламента, кои са двамата най-достойни, а така трябваше да стане от самото начало, ще се окаже, че премиера Главчев трябва да вземе това решение. Както знаем, това правителство е доминирано от една политическа сила и според мен решението на Главчев ще е ясно. Какво казвате? Че изглежда като състезание с един кон ли? Не, със сигурност ще има двама кандидати. Да, всъщност интересно ще бъде кой ще бъде втория, но според мен госпожа Захариева е безспорния кандидат към този момент. По какви качества, ако трябва да се абстрахираме от персонификацията, защото тук, ако говорим за това, кой от кандидатите, какви познания, каква готовност има, съвсем не бива да отминаваме с лека ръка опита на Сергей Станишев в Брюксел, но по какви критерии трябва да бъде избиран еврокомисаря? За мен въобще целият този процес беше обърнат малко с главата надолу. Тоест, това, че политическите партии се втурнаха да предлагат имена, вместо да направят един дебат и да решат кои са портфолията, които България би поискала, тоест какъв ресор да има този еврокомисар, това всъщност опорочи целият процес. Ако бяхме тръгнали по обратния път,
Ако парламента беше така очертал две или три портфолия, да кажем, в които ни, страната ни има специален интерес, то в зависимост от тях можем да избираме и кандидат със съответната експертиза и тогава вече да говорим за качества. Защо това е важно? Защото когато изтече срока за подаване на кандидатурите в края на август, започват започва пазарлъка с ресорите и фон дер Лайен ще направи интервюта с всички кандидати, за да се избере тя своя екип, своята идеална комисия, с която вече да отиде пред Европейския парламент. Тоест, този или тази, която отиде като български кандидат в парламента, ще има доста малко време да се готви за това изслушване. Европейската комисия трябва да се смени през ноември. Тоест, изслушванията ще бъдат през октомври и няма да има наистина ще се готвим за избори. Време за подготовка на този кандидат. Тоест, той трябва да е експерт, така да се каже, подготвен човек, който да може много лесно да участва по дадена тема в изслушване. Колко важно за България какъв човек изпраща в Европейската комисия? Задавам ви този въпрос, като гледам назад в времето, какви хора са били на този пост? Аз по-скоро бих ви отговорила обаче от днешна перспектива, тъй като мисля, че в момента България е в едно състояние, аморфно състояние от гледна точка на другите страни членки. Останалите страни членки виждат една страна, която прави една крачка напред към реформите, после прави две крачки обратно назад, явява се на избори, не успява да създаде правителство, отново се появяват тези странни служебни правителства, които са, нали, не много лесно да се обяснат. И този цикъл продължава вече много време, което изглежда като една страна, която не може сама себе си да управлява, камо ли да участва в важни европейски процеси. Затова какъв кандидат ще изпратим е много важно, тъй като ако това е сериозна личност, човек с експертиза, човек с контакти, човек, който така много лесно може да влезе и да има тежест мнението му, то това може да компенсира поне отчасти така, да кажем, липсата на на тежест на самата държава заради политическата ситуация. Вън от политическата окраска на този разговор, аз днес преди да тръгне тази вълна от кандидатури, сам на себе си задавах въпроса, кое е по-доброто за България? Да изпрати сега някого просто за да има кандидат? Или по-добре да закъснеем и в по-късен момент да изпратим еврокомисар, така както вече веднъж се е случвало. И всъщност не знам кой отговор е по-правилен. Чисто прагматичния, да изпратим по-късно човек, но добре подготвен, както и вие казвате, заради късото време. Или от друга страна, имиджово пък да не изпратим човек не е добре сега. Не е добре и двата варианта не са перфектни. При всички случаи сценария Румяна Желева е най-лошия за мен. Той е сценария, допускате ли изобщо това да се повтори? В който изпращаме кандидат, който не може да мине през изслушването. Ами, това зависи от портфолиото, пак казвам. Кандидатурите на повечето хора, които чухме днес, са на опитни политици, хора, които са имали, които имат управленски опит, които така и познават и взаимодействието между страните членки и Брюксел. Но въпреки това, вкарвайки ги в една необичайна тема за тях, това няма да е лесно. И аз затова казвам, че много е важно да вървим с портфолиото, с ресора напред, а не толкова с името. Но както и да е, това може би вече така до голяма степен изпусната работа. Все пак,
България може да поиска няколко от тези ресори, които все още не са, да кажем, заплюти. Изпреварихте въпроса ми, да. Всъщност към какъв ресор можем да се насочим и да вярваме, че ще го получим. Защото ясно е, че големите ресори, тип финанси, например, по никакъв начин няма да дойдат при нас. Да, трябва да кажем кои са големите ресори. Това са преди всичко икономическите ресори. Uh-huh. Значи ресора бюджет, който изглежда, че ще получи Полша. Пьотър Серафин, техният кандидат, го заяви официално желанието на страната. Възможно е Франция да запази икономическото портфолио, което в момента има. Испания да получи портфолиото, свързано с модернизацията, климатичния преход, индустриалната модернизация. Това също е голямо портфолио. Икономическите портфолио са тези, които страните най-много желаят. Включително и новия ресор на отбрана ще бъде свързан преди всичко с отбранителна индустрия. Тоест това отново ще бъде по-скоро, аз предполагам, желан от икономически така по-умели страни. В контекста на Украина, да. Ясно. Тоест, има няколко все пак ресора, които са важни за България, като например транспорт, като например енергетика, като например социална политика. Но до сега получахме младеж, иновации. Да, възможно е дори младеж и иновации да бъдат разделени като портфолио, защото това са две различни програми, в крайна сметка, в рамките на Европейската комисия. Тоест, има такива няколко ниши, към които можем да се насочим, ако, пак казвам, имаме добър кандидат. Коя от тях е най-ключова, най-важна за България? Кой е ресора, който за нас в този момент ще е най-изгоден, ако трябва да го погледнем през възможностите, които страната ни може да получи? Чисто стратегически аз бих казала енергетика. Тъй като големия преход, който Европа прави, който и България също прави, е... Много изостава, затваряме скобата. Но изостава е прехода от зависимост от руски енергоносители към една икономическа модернизация. И този преход, в този преход България игра ключова роля през последните години. Заради отказа си от руски газ и Газпром, и заради промяната в снабдяването с ядрено гориво за АЕЦ, заради това, че България е страна, ние сме страна с ядрена енергетика, което е важно, например, за страни като Франция. И в този смисъл, макар и така това да ни се струва голяма хапка, аз мисля, че това, че България има аргументи, за да защити една подобна кандидатура. На финала на разговора искам да отделим няколко минути за прогнозата на Economist от днеска, че по-реално за България вече изглежда 2026-та за Шенген и Еврозона. Как ви се струва този недобър сценарий, недобра прогноза? Политическата нестабилност като основен довод? Това не е съвсем, че този така матч не е съвсем приключил. Тоест, аз съм от хората, които до последно биха се опитвали преди да се откажат. И се надявам и българските институции да не се отказват лесно. И в момента, в който изпълним критерия за инфлация, да поискаме съответния доклад и да се направи тази последна стъпка, така че да ни се даде дата. Но разбира се, това е политическо решение, което трябва да бъде взето от страните членки на еврозоната. И аз не изключвам, ако България няма убедително правителство, страните членки наистина да решат вместо за 1 юли 25-та да отложат членство за 1 януари 26-та. Все пак
макар това да не е за мен идеалният сценарий, все пак това е един доста ясен хоризонт и членството на България в еврозоната в някакъв смисъл е, ще бъде сигурно тогава. Доколкото обаче за Шенген нещата също не са сигурни, а и в контекста на случката от Солинген, отдалечаваме ли се от целта пълноправно членство? Много пак казвам, ние сме оговорили с вас това тук. Много зависи от австрийските избори. Mm-hmm. До каква степен австрийското правителство ще реши отново да ветира българското членство в Шенген. Гледайки риториката на някои европейски лидери през последните дни, ми се струва, че случилото се в Солинген ще отвори отново темата за пакта по миграция. Виждаме вече коалиции от страни, които са преди всичко реципиенти на мигранти, които ще започнат да настояват за още по-стриктно законодателство. И тук пак се връщаме на темата с европейския комисар. Много ще е важно какъв е българския глас и до каква степен България е активна и участва въобще в този дебат. Да, неща, които ще видим като решение в следващите дни. Благодаря ви много за участието. Ние се връщаме в студиото след минути. Реклама сега. Първа жалба до Комисията за защита от дискриминация след законовата поправка за забрана на ЛГБТ пропагандата в училищата. Гости председателят на комисията доцент Ана Джумалиева и Гергана Станоева от Националния младежки форум.